вино, грозде, коне, селско стопанство, всичко под един покрив. Какво ви накара да станете фермер? На първо място семейната традиция, това е семейен бизнес. И на второ връзката с природата. На трето, както казахте, е доста разнообразно. Има различни направления, като едногодишни култури, дълготрайни като лозя и лешници, така че е много интересно и разнообразно. Това е причината. Около 15 000 декара едногодишни култури и около 500 декара дълготрайни, в това число лозя и лешници. От тесниците основно пшеница, малко ечемик, също и понякога рапица, а от пролетниците царевица и слънчоглица зимна. С кое ви насочи точно към тази сялка? Първо бранда, Ленкен е световно известен немски бранд. Както знаете, немците все още се славят с много добро качество. На второ място тя е иновативна, прецизна, може да прави, така да се каже, две операции едновременно, да внася тори, да сее. Това са основните причини да изберем Ленкен. С оглед за това, че трябва да спестяваме време, човек-часове, със сигурност мисля, че това ще е една правилна стъпка. За втора година сеем с тази сялка, сеем ряпица, пшеница и ечемик. Много улеснява тази сялка. Когато я калибруваме, с точност ни дава точно на декар сеитба. До сега не съм срещал такива затруднявания с сялката. Много лесно се работи в сравнение с старите сялки, където ги карахме до сега. Лемкена си е доста супер машина. Бих я препоръчал на всеки един земеделец, защото много лесно се работи с тази сялка. Производителността на сялката е 400-500 декара на ден. Разликата в добива е много по-голям в сравнение от другите сялки. Дисковата батерия е още по-добра след втората обработка, където я правим с нея с сялката и получаваме оптималната дълбочина, където я искаме. В сялката ми харесва най-много компютъра, защото там всичкото следим. Наблюдаваме се и торта, наблюдаваме се и семената как са. Нещо проблема, ако имаме, веднага компютъра ни уведомява за проблем. Доста добра скорост получаваме от сялката. Минимума ни е 12 км, а максимума стигаме до 18-20 км. Сеитбената норма се спазва в точност и даже нямаме промени в тази скорост.